Българският рис, който се произвежда у нас, е с високо качество. От сектора отчита стабилно развитие и добри пазарни позиции. Очакванията са да бъдат сключени дългосрочни договори между Държавното дружество Напоителни системи и земеделските стопани. Така оризопроизводителите ще могат да планират по-ясно площите с насажденията, а дружеството да изчисли по-прецизно своите приходи и разходи. Добрата новина за сектора е, че цената на водата за напояване се запазва като тази през миналата година. Успяхме с така финансова дисциплина да постигнем това, да дадем стабилитета на земеделските производители и в крайна сметка да им предложим запазване цената на водата от миналата година. Готови сме за поливния сезон, извършва се навсякъде рехабилитация на нашите мрежи в момента. Имаме и свободни обеми да поемем и снеготопенето и имаме и достатъчно вода, така че да балансираме и да доставиме безпроблемно услугата на всичките ни клиенти през този поливен сезон. Надяваме се да бъде нормален, не толкова влажен колкото миналата година, не толкова сух колкото 2017-та. Готвим се, имаме варианти за всякакви ситуации, за всяка една от тези години, които изброих. Напоителни системи по нашата хидромелиоративна мрежа, чрез рехабилитацията, която се надяваме да постигнем и да започнем поне тази година, чрез възможността, която имаме и се надяваме да отворим мярка 4.3 за Европейски земеделски фонд развитие селски райони, така че да можем да доставим на още поне 140 000 декара, които са оризищата, възможностите за оризища, годните поливни площи и съоръженията, с които разполагаме, да бъдат напълно така възстановени и рехабилитирани в активните поливни райони, какъвто е Пловдив, област Пловдив, Пазарджик, Стара Загора, Сливен, разбира се и Северна България. Важна за бранша с цел обмяна на добри практики и затвърждаване на партньорските контакти е провеждането на годишна среща на Българска оризова асоциация в Пловдив. Тези срещи станаха важни и станаха определящи за посоката, в която се развива производството на ориза в България. То вече е значимо като част от икономиката, от селското стопанство на България. Ние сме горди с тази култура. Следваме цели, които са постижими и цели, които в същото време са високи, като добив, като качество на зърното, като култура на отглеждане. Тези срещи ни помагат да обменим опит с нашите колеги и приятели от Италия, от съседна Турция, от Испания, от Америка. При нас идват технологии и хора, които ги представляват от много краища на Европа и на света, където, защото и там, както и в България, тази култура е много значима за изхранването на населението. На тази годишния форум присъстваха представители на Турски институт, който развива селекционна дейност при конвенционалните сортове, италиански и испански компании. Първата презентира високодобивни сортове от културата, а втората – антистрес добавки при хербицидното и фунгицидното третиране на оризовите посеви. Лаура Хановес представлява испанската компания. Да мислим и да взимаме под внимание езика на растенията и езика на хормоните вътре в растенията. So in this way we can help the plant into many different physiological disorders. Като по този начин може да подпомогнем растенията да се справят с физиологичните си несъвършенства. Like for example stress, which is very important. Това е стреса и контролирането. Problem for example after some herbicide applications. Е проблем, особено след третирането с определени препарати. And then we are trying also to help about the size of the plants. Също така се опитваме да подпомогнем и големината и размерът на растенията. And also to improve cell division in order to have more number of kernels. Като по този начин подпомагаме деленето на клетките и се получава по-голям брой на зърната. Усилията на селекционерите са насочени към създаването на сортове, които определят по-нисък ръст на растението и са устойчиви на различни болести. Андреа Занабони е представител на италианска фирма, която разработва сортове ориз и си сътрудничи с страни като Испания, България, Португалия и Румъния. Ние съветваме българските производители да използват сортове ориз, които са подходящи за вашите условия. У вас е много добре да се използва посевен материал, който е предназначен за бланширане, по-продълговатия вид ориз.
Италия разполага с над 2000 хектара оризови насъждения и богат опит в областта на оризопроизводството. Почвите във вашата страна са плодородни, а природните условия благоприятни за отглеждането на културата. Моята препоръка е българските производители да повишават своето техническо оборудване, да прилагат иновациите в сектора, за да са конкурентоспособни на европейските си колеги. Годишната среща на Българска оризова асоциация, която се проведе в Пловдив, премина при силен интерес от страна на родните производители. Научихме новите сортове семена, италиански, и ни представиха също така нови препарати, различни стимулатори, растежни, които да помагат за не толкова полагането на ориза, и беше доста полезно за нас. Какви са основните предизвикателства пред вас като оризопроизводители, като представители на бранш? Какво ви затруднява, с какво трябва да се справяте и да преодолявате? Ами, оризопроизводството е много по-трудно от като цяло всички останали култури, защото ориза, както знаете, всички е под вода, там има ужасно много кал, плевелите постоянно се възобновяват от високата влага, и това е също така и жътвата е много трудна. Какви количества годишно произвеждате, ако трябва да направите равносметка на изминалата 2018-та, каква беше тя за вас? Беше доста добра година, доволни сме от добивите. Годишното производство на чист бял ориз през последните години у нас е около 70 000 тона. Вътрешното потребление е близо 30 000 тона. Повече от 50% от суровината е предназначена за експорт. Основно се изнася за Турция, като една страна с много по-голяма консумация на човек от населението, отколкото в България. Изнасяме за Румъния, изнасяме за Албания, Югославия, Молдова, Полша, Латвия, през Турция за Близкия изток, за Средния изток. Просто неведоми са пътищата, може би има колеги, които изнасят и за други дестинации, но общо взето в Европа и Близкия изток. Оризът е традиционна за консумация култура на трапезата ни, въпреки това от бранш отчитат неглижиране на сектора като сегмент от селското стопанство. Никой не може да се представи годишното си меню без пиле с ориз, ориз с зеле, пълнени традиционни български ястия като пълнено агнешко, пълнени чешки. Ориза е изключително значим. Оризът като култура, като продукт, който е важен за изхранването на селението, няма алтернатива. И той няма алтернатива не защото другите зърна и другите храни са алтернатива. Той сам по себе си има качества, които го правят много различен, като нутриенти, като състав. Предизвикателство пред нас е да направим тази култура, оризопроизводството, хората, които се занимават с него, достойни за уважение. И аз мисля, че успяваме до някъде да стабилизираме самото производство, да стабилизираме развитието и да градим един добър имидж. Аграрен доклад на Земеделското министерство от 2017 година сочи, че годишно у нас се засяват и рекултират 12 000 хектара с ориз. Средният добив е от 5500 до 8000 кг от хектар. Производството на културата е концентрирано в три области – Пазарджик, Пловдив и Стара Загора. Размерът на фермите е между 30 и 600 хектара. Преработката у нас се извършва в 17 мелници. Подпомагането в сектора е по две направления – директни плащания и държавна помощ. Първата подкрепа е чрез схемата за единно плащане на площ, преразпределително плащане и зелени директни плащания. Държавната помощ е под формата на De Minimis за покриване на част от разходите за купуване на поливна вода от Държавното дружество напоителни системи и схемата за отстъпка от стойността на акциза върху газьола, използван при първичното селскостопанско производство.